На спешната среща, свикана заради коронавируса, министър-председателят Бойко Борисов поиска екипажите на корабите, пристигащи на нашите пристанища, да се поставят под карантина. Моряците и членовете на командния състав няма да могат да слизат на брега, а ще трябва да останат на борда на плавателните съдове, докато престояват в българска акватория. Това ще е една от мерките, които се предвиждат да се приложат, за да се предотврати разпространението на опасния вирус в България. Здравните власти в Бургас все още не са въвели ограничението, но са в процес на подготовка и набелязване и на други събрани и обструкции във връзка с тревожната обстановка около създалата се ситуация с острия респираторен синдром, свързан с новия коронавирус. В момента в Бургаското пристанище има 36 кораба, 10 от които се очаква да отплават скоро. Акостиралите в порт Варна кораби са 50, като на 18 от тях предстои да вдигнат котва до няколко дни.